Мъжете нямат проблеми с естетиката на жената. Здравето е най-големия разкрасител на човек, за да може жената да знае, че има и друг начин. Навлизаме в дебрите на естетичната гинекология. Доктор Дончева, може ли да ни кажеш кога за жената идва нуждата да се обърне към естетичната или козметичната гинекология? Естетичната гинекология може, в зависимост от необходимостта на жената, възрастта може да е в много голям диапазон. Може, имала съм 15 годишни пациентки, които са искали от мен естетична процедура и 55 годишна пациентка, която искала естетична процедура. Тоест, в различните възрасти, в по-малките възрасти всъщност, най-вече лабиопластиката е процедурата, която се иска. Защото тогава тъканите са свежи, тъканите са още млади, имат достатъчно количество вода, хиалурон, колаген и така нататък. И нямат нужда от друг вид процедури. Поне всъщност може да имат, зависи вече от анатомията. Да. Нещо генетично или нещо. Може да се... Но обикновено козметични процедури и въобще хирургични интервенции се правят на жени над 18 годишна възраст. Разбира се, че това нещо трябва да се има предвид. Но когато има проблем, и той наистина е голям проблем, защото... Момичета се чувстват доста некомфортно действително им пречи на нормалния живот и на начина на общуване дори и с противоположния пол, ако почнат. Някои от... Общо заето сега момичетата започват и по-рано да имат полов живот, така че когато те имат такива притеснения и неудобства, това им пречи и на общуването. Така че няма нищо страшно, ако се направи лабиопластика в по-ранна възраст, но трябва действително да е вече или към края на пубертета, защото все пак промените хормоналните трябва да са приключили. И разбира се, ако е под 18 години, трябва да има съгласие на родителите. Приемам колагена ежедневно, най-често сутрин, разтворен в кафе или чиста вода. Откакто го използвам, забелязвам позитивна промяна в тонуса, храносмилателната система, косата ми е по-лъскава, кожата с изравнен тен, а ногтите по-здрави. В по-голямата си част естетичната гинекология всъщност се прилага не само поради естетични причини, да. А също има и здравословен ефект. Точно за... така, да. Всъщност, действително, здравето е най-големия разкрасител на човек, според мен. Но, разбира се, има неща, които се случват в организма, да кажем, след раждане, след физиологично нормално раждане, вагинално, след... драстично отслабване, да кажем, когато много рязко отслабнем и сме били с много голямо наднормено тегло, тъканта увисва. Затова тогава се прилагат и пластични операции. В гинекологичната област също става едно увисване, също може да се набръчка кожата, защото когато човек пълнее, той пълнее общо взето навсякъде. И когато рязко отслабне, кожата, която се е разтягала, се... остава разтегната, обаче масната тъкан намалява. Да. Тогава има място и естетичната хирургия. Има, разбира се, и методи, които не са хирургични, т.е. в естетиката има и хирургични, и нехирургични методи. Например, такива нехирургични методи или терапии, ги наричам аз, е плазматерапията или PRP. Да. Тя се използва много нашироко и в дерматологията, и в стоматологията, и в ортопедията. И то с много добър ефект, защото това е всъщност какво представлява плазматерапията или PRP. PRP е съкращение от богата на тромбоцити плазма. На хубавото е тук, че това не е чужд материал, това не е изкуствен материал, а се взима кръв на пациента, която се центрофугира в специална епроветка, която разделя кръвните елементи от плазмата. И реално в тази плазма има част от нея е богата на тромбоцити. Тромбоцитите имат свойството да
образуват да произвеждат тромбоцитни фактори, такива растежни фактори, които са свързани с това после да увеличават количеството на колагена, еластина и хиалуроновата киселина. Тоест, посоката е това да се регенерира тъканта, да се образуват нови съдове, да се кръвороси по-добре тъканта, да се освежи и да се подмлади. Тоест в гинекологията PRP-то къде се прилага? Взема се кръв и къде се... Може да се приложи на няколко места, зависи от целта. Но аз обикновено я прилагам, защото в зависимост от количеството плазма, разбира се, тя може да се приложи и вагинално, тя може да се приложи и на големите лаби на кожата за освежаване. Дори може да има много добро действие при инконтиненция, стрес-инконтиненция, която се слага около уретрата. Уретрата е тръбичката, през която пишкаме, която се излиза от пикочния ни мехур. При жената тя е къса, около 4 см е, за разлика от мъжката уретра. И е близо до влагалището. Всъщност тя се намира в горната част на влагалището. Затова така инфекциите на пикочните пътища и на влагалището лесно, могат лесно да се прехвърлят. И PRP-то се слага около уретрата, по предната влагалищна стена, и това укрепва там, на кръворосява се по-добре, укрепва, колагенизира мястото, дебелява стената и помага за това да не, да може да не се изпускаме неволно. Да. Разбира се, това ако се съчетае и с други терапии, ще е още по-добър ефект. Такава терапия, например, напоследък особено доста се разпространи, лазерната терапия, лазерното стягане. Но има различни видове лазери, може би преклено много ще се разпростра, ако така по-подробно разговора. Може би най-общо, да, лазера. Най-общо. Пак функция? Целта на лазера е точно това, да предизвика или за загрее тъканта, или да предизвика възпалителен процес, такъв, да всъщност нараняването на тъканите води до по-голямо производство на колаген. Да. Но, разбира се, зависи от каква е степента на нараняване. Тук не става дума да нараняваме силно. Т.е. лазера той наранява контролирано. И то не всеки лазер. Има аблативни и неаблативни лазери. Така че, но целта е най-съща. Реално целта е да се образува повече колаген, който всъщност да прави една основа на пикочния мехур и да пази от това да се изпускаме. Всъщност тези процедури, които се прилагат от дерматолози и естетични експерти за лице, да, могат да се вършат приложат. Идеална работа и за нашите интимни области. И PRP-то всъщност аз смятам, не знам дали съм права, че е нещо като филър или... Не е точно не като филър, но по-скоро като мезотерапия, защото се слага там, където е и мезотерапията, в подлежащата, в мезодермата реално се слага. И също така PRP може да се сложи за увлажняване, защото, например, в менопауза, когато е ниско нивото на естрогените, в след кармаческия период, понякога жените се чувстват по-сухи и слагането на PRP може да доведе до това, че да станат, да няма такъв проблем да се увлажнят по-добре. Това е много важно, особено при полов контакт, защото когато жената се чувства суха, тя може дори да изпитва болка при полов контакт. Тоест, това е много важно, да има комфорт при полов контакт. И плазмата много добро действие има в тази посока. Също така се слага и в така наречената G точка, може да се сложи около клитора за по-добро усещане. За по-добре усещане, да. Точно така. Това са регенеративните способности на плазмата. Разбира се, че резултатите, усещанията са различни при всички пациенти. Тоест, при едни ще има уау ефект, при други няма да има чак такъв ефект, но ще има някакъв. При трети пък ще кажат почти нищо, нали, и преди и след. Така че много е специфично и много различно, но определено да. Има добър ефект PRP-то. Има и леко избелващ ефект също така. Той, ай, за избелване. Но не е златен стандарт за избелване, но освежаването на тъканта има и избелващ ефект. Така че може да се съчетава с другите терапии.
Какви други процедури се използват в естетичната гинекология? Най-често се ползват хиалуронови филари, които са по-омръжени, по-малко омръжени, пак в зависимост от това каква е целта на поставянето на филара. По-малко омръжените филари в гинекология се поставят с цел увлажняване, а по-омръжените вече са с цел обем. Тоест, ако искаме да направим по-голям обем на големите лаби, ги поставяме по-омръжен филар, по-плътен. Това значи по-омръжен, по-плътен, по-даващ обем филър. Това не означава твърд в никакъв случай. Той трябва да е еластичен, да е естествено да стои. Също така може да се постави и такъв обемен филър по-плътен и на входа на влагалището за по-добре усещане също при контакти, при секс. Между Добре, другото, аз. мъжете също си правят разни такива Така ли? терапии, да. Какви си правят Еми, мъжете? филори си слагат също така, така че не сме само ние жените така търсещи този тип така са терапии. Това, което си мисля, е всъщност тази естетична гинекология, тя в повече случаи се ползва, може би, за наистина за красота, Заради. за удоволствие, за Да. нещо свързано с естетиката, но все пак, какви са здравословните функции, които тя може да изпълни и при Да. кого са всъщност те? Като изключим вече, когато има някакъв, примерно, както ти споменава в началото, за лабиопластиката при по-млади Да. момичета, ако се налага, какво друго? Действително, тези терапии могат да се използват изцяло с козметичен ефект, но има състояния, при които, например, много често състояние точно така, влагалищната сухота, която е във връзка с по-ниските естрогенови нива. Тоест, има състояния, които са си оплаквания, които не са свързани само с красотата и естетичния вид на полови органи, ами си имат реалните оплаквания. И тук много помагат тези терапии. Недостатъка им е, че са скъпи. Всъщност това е основният недостатък на тези терапии. Не всеки разбира, че те са скъпи, защото просто са скъпи. Тоест, самия продукт е скъп. Например, филорите са. Имат различни цени, разбира се, зависи какво Зависи какъв е количество се филм, да. поставя и какъв е филъра, но когато продуктът е качествен, той е скъп обикновен. Има състояние, като пак свързани с нивата на естрогените, които са като, например, лихен склерозис, който също е образува се повече съединителна тъкан, слепват се срамните устни, има проблеми пак с сексуалните контакти, дори с ходенето по малка нужда може да има проблем, болки. Там помагат. Също така след родилен период, при болезнени белези, когато има много шевове по време на раждането, след раждането, когато има епизиотомия, която е болезнена, може да се направят такива терапии, които да помогнат изключително много да изчезнат тези болки. И всъщност всичко опира до качеството на живот, т.е. ние, когато имаме някакви такива проблеми в ежедневието си, това ни пречи на нормалния живот и на това да се чувстваме добре и здрави. Да. Така че има голямо. Някакси имаше това преди 5-10 години. Общо взето се използваха тежки медикаменти за лихен склерозис, например, или за сухота, или за нещо друго. Някакси нямаше нещо друго, освен кремчета за мазане или хирургия, докато сега тези терапии ни помагат да вмъкваме нещо, което е хем не е вредно, хем доста добре действащо и доста помагащо А в тези знаят ли ситуации. жените за тези терапии? Малко е информацията и точно за това ми е идеята да направя и книжката и повече да говорим и затова съм и тук при тебе, защото според мен е хубаво да се разпространи тази информация, за да може жената да знае, че има и друг начин, не е само задължително да има скалпел и рязане и Да. хирургия. Тоест има неща, които могат да помагат преди скалпела. Просто това нещо, разбира се, ще се прецени от гинеколога. И според мен и сред гинеколозите има интерес доста голям. Да, и всъщност тези Вече. процедури, те се правят и от пластични хирурзи, и от гинеколози.
Нали така? Доколкото ми е известно, да, при пластичните хирурзи даже не само дерматолозите правят много процедури такъв тип. Даже те, може би, дерматолозите имат най-голям опит с този тип процедури, защото те ги правят много по-отдавна. И филорите, и мезоконците, и На други места обаче. само че на други места, Да. точно така. Докато в гинекологичната област, като че ли е по-отскоро навлиза тези терапии, и затова смея да твърдя, може би, че не са чак толкова много гинеколозите, които имат опит с това нещо. Коя е терапията, която най-често прилагаш Се ти? търси терапията, мезоконците и пиерпито и филорите. Всъщност всичко. Но може би Да. пиерпито най-много го прилагам. А лабиопластиката? Лабиопластиката вече си е хирургична намеса. Тя си е по принцип най-често търсената процедура И всъщност за в нея е важно да е естетиката. хирург и да или нали, Много гинеколог е си. важно, според мен, да е обучен специалист, т.е. да знае как се прави и да знае анатомията на жената. В моята практика съм имала жени, които идват за корекция при мене за повторна процедура, защото са недоволни от резултата при, да кажем, някой пластичен хирург. При гинеколог също. Но смея да твърда, че при пластичните хирурзи стават по-големите бели, защото те наистина не са гинеколози. Ако не са ходили на обучение, просто нямат представа какво правят и стават големи бели. Докато гинеколога, поне с анатомията, е Е окей. наясно, да. Ако дори не е голям добър козметичния ефект, поне няма да направи Някоя беля, някоя която... голяма беля, която да направи такава, че да не може да се оправи. Дори има и такива случаи. Да. Както за всяко нещо, трябва да си направим проучването и да... Хубаво е да се направи проучване действително, и така и по препоръка, и да наистина да знаят какво правят колегите, да не се занимават с нещо, което не са го правили, не са. Защото някакси като че ли пластичните хирурзи, това не им е любима операция. Те повече към други процедури, като гърди, носове По и горната част. да. Гинекологията не е тяхното любимо поприще, като че ли. Въпреки че би трябвало да могат всичко да правят, но както и във всяка една специалност и в гинекологията, и пластичните хирурзи, едни са се специализирали в гърди, други в носове, т.е. има си и там някакво разделяне и специализиране, тясно. Ти всъщност в Дубай си завършила Аз курс, съм курсове, минала да. два курса, които са с хендзон в Дубай, и всъщност първоначално минах един онлайн курс, който също беше Да позная по дубайски време на COVID, по време на не ковида. И след това реших, че искам още повече да надградя, и вече отидох още два пъти на основни, на мастер клас, и след това отидох и в Истанбул на един курс, Има ли който разлика? също имаше разлика. Да, имаше разлика. Определено, когато е по-на изток, като че ли повече се работи на живи хора. Може би, не знам, такова е моето усещане, че имаше повече желаещи жени, които да се подложат, и имахме повече модели. Аха, В този разбрах. Да, смисъл, да, да, да. да, да. Тоест, повече можеше да се работи на модели, докато това всичко зависи от етиката и от как е поставен курса, дали са намерени хора, които са доброволци, защото си все пак това е нещо, което не всеки иска да се подложи Да, тя и самата тема е на малко обучителен курс, по-специфична. да. Да, тя предполагам, че все още на много места е тема табу, най-вероятно. Да, трудно се води разговор за това. Тоест, трябва по някакъв начин да предизвикаш този разговор, за да може. А пък как да го предизвикаш? Можеш да обидиш човека по този начин, или пък нещо да кажеш, което му е болно място, и да го нараниш по някакъв начин. Така че много трудно, и обикновено от дума на дума, така по споделяне се Да. стига до някакъв проблем, нали, който вече търсим решения.
А всъщност и ние жените имаме право да се чувстваме по-добре и Еми, да разбира се, споделяме да, проблемите си, точно така. защото в крайна сметка това е част от начина ни да се чувстваме От по-добре. здравето. Да. Ами, всъщност да, и все пак си мисля, че все повече и повече жени се образоват на тази тема и аз съм оптимист в тази насока. Ами това е чудесно, да, защото Да. все пак ти имаш поглед от Да. вътре, така да се Има каже, интерес, има има търсене на тенденцията е информация. Тенденцията възходяща. е възходяща, според мен, да. А в предварителния разговор ти каза, че общо взето жените, които си правят лабиопластика или някаква друга интервенция, която е по-инвазивна, така да кажа, ги смяташ за героини. Да, така е. Защо? По принцип, жените се подлагат на какви ли не процедури, които всъщност са много тежки от гледна точка на възстановителен процес, на болезненост, на някакси желанието и стремежа към красота и това да се чувстваш по-красив, по-пълноценно, са готови да преминат през всичко практически. И много се възхищавам на такива хора, защото това според мен изисква голяма воля и голяма смелост. Наистина. Особено в тази област, по-интимната. Не знам, това е според мен много, Той е съкровенно, много голяма да. смелост се изисква и така впускане в дълбоките води и голямо доверие всъщност към мен, защото те идват с доверие при мен. Т.е. те смятат, че аз ще направя нещата най-добре. Да, абсолютно. Което Това е е. много отговорно. А кои са хирургичните процедури, свързани с естетичната гинекология? Хирургичните процедури са лабиопластика, вагинопластика. Вагинопластиката е процедура, която имаме хирургична намеса върху влагалището вече. Тоест, това обикновено е след като има нормални естествени раждания на по-големи деца, има повече разкъсвания при раждане, при Свличания, по-неправилно предполагам. зашити, да, при свличане, при свличане на задната влагалищна стена, на предната влагалищна стена, вече зависи от симптомите. Нали. При предната влагалищна стена също създава дискомфорт, създава усещане за по-голяма широчина, недостатъчни усещания по време на полови контакти. Дори има жени, които усещат повече въздушен поток, т.е. нещо като пръцкане през влагалището при определени пози или при скачане, което много ги смущава понякога, което всъщност не е много сигурно, но най-вероятно това е нещо съвсем нормално. То може да се случи без да имаш някакви проблеми с широчината на влагалището. Но реално вагинопластиката се прави, когато отвора към влагалището е по-широк и когато влагалището е по-широко и по-смъкнато. Може да се прибере хирургично и да изглежда нормално, както анатомично би трябвало да изглежда преди раждането. И да се чувства. И да се чувства по-добре и по-комфортно. Естествено, това е хирургична процедура, която може да се направи в един ден. И в нашата клиника обикновено оперираме и след това изписваме още в същия ден жените. Като естествено, после ги викаме на контролни Да. прегледи, ако трябва и на следващия ден пак, в зависимост от това дали оставяме някаква марличка или не вагинално, или нещо имаме да проверим дали всичко е наред. Така че имаме си след това последващи контролни прегледи. След такава манипулация, възстановяването горе-долу месец, месец и половина. Има дискомфорт. Някои жени ме питат дали е като след раждане, след епизиотомия и шеловете, да, има доста подобно е, но според мен след раждане някакси фокуса ни отива към децата, към бебето И и това това ни минава по... разсейва. Докато тук според мен е малко по-неприятно, но не е страшно, т.е. преминава се, но трябва наистина един месец да се пазят жените, да не дигат тежко, да не планират някакви пътешествия, процедури,
солариум, спа, процедури и така нататък, и да нямат полови контакти. Басейни също така не е препоръчително, т.е. трябва да се пазят. Но не са налегло, но не се са пазят. Налегло, да. В никакъв случай даже е хубаво да се раздвижват, да се разхождат. Тоест това не ги ограничава в движението, но все пак трябва да се пазят. И месец, да месец и половина, и след това пълно възстановяване. Пълно възстановяване, да. След месец и половина падат всичките конци. Така че след като паднат всички конци, възстановяването е пълно, виждаме се пак и вече гледаме дали може вече да се възвърне човек към нормалния си начин на живот. И към всяка една дейност. И към спорт, и към... Те са подобни всъщност ограниченията и след лабиопластика. И след лабиопластика са подобни, да. Да, ти всъщност имаш няколко интервюта, с където описваш доста подробно лабиопластиката, да. Но все пак да ни кажеш и на нас така по-кратко, какво mm-hmm. точно включва процедурата. Лабиопластиката, ако разгледаме само лабиопластика, всъщност е намаляване на дължината на малките лаби. Но лабията реално има тази част, която е между големите лаби, съдържа и горна част, която всъщност е клитора и надклиторната качулка, и над нея има и допълнително кожа. Тоест това е една област, която също понякога има в повече кожа, която може да се отстрани, да се оформи по-естетично, и дори това би могло да доведе и до по-добри усещания, а след това при контакт. Всичко е важно и всичко е много индивидуално, според случая, разбира се, но това си е една хирургична процедура, която се прави в стерилна обстановка. Правиме и обикновено с спинална упойка и тя трае около час, час и половина, понякога и два в по-редки случаи, но се случва, зависи от обема на работа. След като направим операцията, жената прилежава 2-3 часа, докато се раздвижи. Това е основното. Раздвижването след операцията, наблюдаването за кървене и вече, когато видя, че всичко е наред, я изписвам. Пак няма престой. Няма престой. По-близките осложнения, това са от кървене, от хематом, които вече аз ги проследявам, ако има някакъв такъв проблем, или в същия ден се налага някакъв шеф, или пък да се ревизира хематома и така да се... Това общо взето се случва изключително рядко. Хематома, това е събиране на кръв под раната, под зашитата рана, и е свързано с болка, с деформиране на тъканта, видимо. Понякога този хематом не е задължително да се отваря и да се ревизира, т.е. когато той понякога... Той се разорбира? Може ли се разорбира? Да, т.е. той когато спре кървенето и той се ограничи, организира се, т.е. нямаме активно кървене, естествено ние имаме нормална съсирваща система, която прави така, че той да се съсири този хематом. И поставянето на лед, притискането е достатъчно, за да спре кървенето. След това просто трябва да се пази повече жената, да не тича по задачи, да бъде повече вкъщи, да си почине, да си промива раната редовно. Колко време е почивката? Почивката обикновено казвам да е поне една седмица. И вече после, в зависимост от това каква е работата и, защото тя след една седмица, ако трябва да търчи като някакъв търговски представител от обект на обект, или пък да носи някакви неща, няма да... Ще трябва още малко време да си поостане вкъщи. Като цяло движението, ходенето е абсолютно нормално след тази манипулация още в същия ден. Няма никакъв проблем. Дискомфорта, който се усеща в мястото, идва повече от отока, от конците, от самата процедура, все пак има рана. Трябва да се пази мястото, да не се наранява, да не се седи директно върху лабиите, върху, нали, директно. По-добре, аз казвам, или да си вземат някаква възглавничка с дупка по средата, или да ползват тези... за самолети възглавнички, които имат, те също могат да вършат добра работа.
И трябва по-честичко да се правят промивки първата седмица. След това вече, в зависимост от това кой как се чувства. Ако жена се чувства добре и вече оттока е поспаднал, тя ще се чувства по-комфортно и ще може да си ходи и на работа. Много жени работят от къщи, много жени работят в офис. Няма проблем да се работи седнал. Просто трябва наистина да се пази мястото. Да се внимава да не се удря, да се внимава да не се насочва душна там. Общо взето, много е важно как се грижиме после за раната, за да зарасне добре и да няма проблем. А пълното възстановяване след колко време се пълното възстановяване случва? Обикновено е след третата седмица, когато вече паднат всички конци. Тоест, под пълно възстановяване обаче тук разбирам... Оперативното. Да. Тоест, вече ще може човек да си отиде на работа спокойно, без да е с дискомфорт. Може вече да се правят упражнения, да се върне към фитнеса, без да кара колело обаче. И половите контакти обикновено са след петата седмица някъде. Имала съм жени, които са ми казвали, че по-рано са имали. Аз обикновено не препоръчвам преди четвъртата седмица след манипулацията да имат полови контакти. Възможно е да има някакъв дискомфорт при първия полов контакт, защото лабите са много нежни, те им искат време просто да се регенерират и да се възстановят. Да. Но може и да няма такъв. Просто наистина е зависи от ситуацията индивидуално. Общо взето, вече към спорта и към всички неща, които и към секса, към басейни, към фитнес и така нататък, вече след месец и половина може спокойно да се върне човек. Нормализира се. Да се нормализира. Много е важно обаче да кажа, че окончателният вид на лабиите може да се види след 5-6 месеца. Тоест, те изглеждат вече съвсем естетично и нормално след един месец-два, но все още продължават едни процеси на ремоделиране на тъканта на тъканта и те изглеждат още по-естествено и нормално след петия месец вече чак. Да. Тоест дори да има някакви съвсем дребни неща, които ви дразнят, те може да се изгладят и да се нормализират след 5-6 месеца. Тоест, никога не трябва да се бърза да се прави корекцията, ако е нещо дребно. Да, да си и малко. Просто си изчакваме 5 месеца и после вече решаваме дали трябва нещо да се коригира. Разбира се, има неща, които се виждат на втория месец, които няма как да се оправят и може да се наложи по-рана корекция, но те са много редки. Какво би казал на жените, които се притесняват, че една такава процедура може да промени начина, по който те се чувстват при полов контакт? Усещанията. Да, усещанията. Да, много често ми задават този въпрос. Сега, най-чувствителното място е зоната на клитора и около клитора. Обикновено тази зона не подлежи на изрязване. Т.е. трябва да се внимава да се запази качулката на клитора. Пак има вид и вид. Тоест има, например, качулката на клитора много голяма. Тя, ако се намали малко, може да се подобри усещането. Но ако тя е нормална, тя се запазва, тя не се пипа. Понякога има малко смъкване на кожата. Може малко да се направи повдигане на кожата, което да подобри също усещанията. Така че вече преценявам аз, когато видя жената и си обсъждаме какви са нейните притеснения. И тогава решаваме какво да правим, дали да изрязваме отгоре, дали да не изрязваме. Или... А при самата лабиопластика, ако се... намалява обема на малките лаби. Да. Там има ли опасност при изрязването, защото все пак там се изрязва да. От тях, има ли опасност да се промени чувствителността? Ако не се изрязва по правилата, т.е. ако се отнеме прекалено много, до дъно, ако се отнеме, ако се ампутира лабията, да, може да е свързано с болка и понижена чувствителност. В тази област обикновено чувствителността е по-малка като цяло в тази област. Пак обаче индивидуално има жени, които пък там имат чувствителност доста, но не се, там най-малко е притеснително, ако да се загуби чувствителност. По-голямото притеснение е в горната част, там около клитора, където е. Да. Там има опасност. Първите няколко месеца е възможно да е леко по-намалена, т.е. да е малко по-различно усещането,
но то се възстановява напълно след като се възстанови напълно и лавито. Тоест след петия месец би трябвало вече всичко да си е както преди. Даже би трябвало да е по-добре. Не съм имала до сега проблеми с чувствителност да са ми се оплакали жени. Да. Освен ако са премълчали. Не знам. Но за сега по-скоро обратното, като обратна връзка съм имала, че се е подобрило усещането. Хидролизираният колаген на Real Food е чист телешки колаген тип 1 и 3. Не съдържа глутен, лактоза и захар. Разтворим в топли и студени храни и напитки. На големите лаби прави ли се лабиопластика? Прави се лабиопластика на големите лаби. Те могат да бъдат, понякога има проблем с това, че те са по-плоски. Особено при много слаби жени. Не винаги, разбира се, но има много слаби жени, които нямат там мастна тъкан и са им по-плоски лабиите. Тогава по-скоро трябва малко да ги увеличиме, да добавим филър, да се добави мезоконез, да се направи, може да се добави масна тъкан вътре, т.е. да се изпълни малко лабията. Когато обаче лабията е по-обемиста, тя може да увисне, да чувства дискомфорт от жената от това, че тя виси, че е по-голяма там в тази област. Може да има гънки, като бръчки. Ако при отслабване рязко може да се сбръчка кожата, има начини да се намали също кожата там и да се стане по-опъната и да се намали обема, Да. което означава лабиопластика, но на големите лаби. Намалява се обема. Той може да се намали само на кожата, може обаче, ако има много мастна тъкан, може да се редуцира и мастната тъкан, в зависимост от това какви са целите. Тези промени, които аз споменаваш, са доста големи, защото са, нали, на място, което е по-интимно, по-съкровено. Какво би казала на тези жени и момичета, които се чувства дискомфортно по някакъв начин, и се колебаят дали трябва да предприемат тази стъпка. Действително, за да предприемеш тази стъпка, трябва да си много мотивиран и много наистина да го искаш. Тоест, бих им казала да са смели, но наистина да преценят дискомфорта колко е голям. Защото аз съм имала жени, на които съм отказвала да правя лабиопластика. Тоест, не винаги нещата са обективно така, както жената ги представя. Тоест, общото много от нещата са ни в главите. Да, има такова нещо като хипертрофирали лаби. Действително, те създават голям дискомфорт, но, например, в по-далечното минало никой дори не си е въобразявал, че може да има лабиопластика. Тоест, нашите баби не са си мислили, аз съм даже съм чувала, например, изявлението, мъжкото изявление, не пипайте на жените, няма да правите тези неща, ние с какво ще си играеме, нали? Едва ли не. Тоест, забелязал съм, че мъжете нямат проблеми с естетиката на жената. Тоест, те са окей с дължината на лавите. Тоест, жената трябва да има проблема, за да го иска и вече тогава, ако наистина този проблем и пречи на нормалния живот, да предприеме тази стъпка. Не е толкова страшно. Но ако е просто някаква мода, т.е. ако, примерно, нейната приятелка си е направила лабиопластика и тя затова иска да си направи лабиопластика, по-скоро не смятам, че трябва да се правят такъв тип операции. Да. Защото това си е операция все пак, защото от нищо може да стане нещо, не дай си Боже. Така че по-добре да са мотивирани. Трябва Да наистина да го осъзнато. искаш и да е осъзнато, да. Да осъзнато решението и да може би първо да се пробваме да се харесваме такива, каквито сме. Да, защото това не случайно всъщност не влиза в международната класация на болестите, хипертрофията на малките лаби. Може би трябва да влезе, защото има голяма разлика между хипертрофия и хипертрофия. Има някои жени, които мъничко
имат оголемени и това ги дразни и искат да ги променят. А други пък имат големи, много големи, обаче не им пречат и не искат нищо да променят по себе си и се възприемат такива каквито са. И двете неща са нормални. Тоест всичко това е абсолютно нормално. Трябва да има консултация с специалист, да, за да се види всъщност какви са здравните... здравните аспекти. Да, какви са здравните аспекти, така е, и да, дали има наистина необходимост от здравна, да, гледна точка и след това вече да се така вземе е решение. Защото понякога, например, лабиите могат да пречат и да създават условия, например, за бактериална инфекция и да има чести възпалителни процеси. Като се направи операцията, това драстично се променя. Така че наистина има си и медицинска част на тези процедури, не е само козметиката. Много благодаря, доктор Дончева, за този разговор. Беше изключително интересно и изчерпателно. За мен беше удоволствие. Ако имат въпроси нашата аудитория, могат да задават в коментарите в подкаста. Ние ще оставим и контакти. Добре, ваши, проблем. Така че предполагам, че могат да директно с теб да се консултират, да, ако има нужда при някакви... Може и директно с мене. Телефона ми го има в сайта ни. Има един друг телефон, на който могат да си запишат час. Но ако само да предупредя, че понякога, тъй като аз наистина много държа на личния контакт с пациентите ми, когато не вдигам или не отговарям, не означава, че не искам. Просто съм в работен процес и обикновено връщам обаждане, когато мога. Просто да имат търпение, ако може да ме изчакат. Добре. Благодаря много. С удоволствие.